Снимаме? Добре да го направиш черно и бяло. Аз ще кажа, че сме тук на Летен театър и очакваме гостите на Варна. Аз ще кажа, че трябва да дойдат на 13 от 21 часа. E adesso con un po' di entusiasmo e Депасион. de Spagna. Очакваме ви тук на сцената на Летен театър на 13 август, където ще ви въвлечем, ще ви потопим в страстният свят на Испания. С разкошните хитове. Pésame mucho, la malagueña, historia de un amor y por una cabeza. С моите разкошни колеги. Деян Бачко. И Рейналдо Браш. И аз, Илина Михайлова, ви очакваме тук с нас, защото ще чуете Ya no estás más a mi lado, corazón, y en el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Бъдете с нас! 21 часа на 13 август и очакваме тук.